Днес предаването продължава с разговор, който съм убедена, че ще бъде изключително полезен на страшно много дами и интересен при това. Защо? Защото ще си поговоря с една невероятна дама, която, представете си, има отговор на въпросите как да премахна целулита трайно при това. Как да подобря състоянието на кожата си, как да съм в по-добър тонус, въобще как да изглеждам по-добре. Много ми е приятно да насоча всички тези въпроси към невероятната Тияна Пресоска. Тияна, здравейте! Здравейте! Как сте? Добре, благодаря. Изглеждате невероятно, абсолютно. Благодаря. Но не очаквам и да бъде по друг начин, имайки предвид, че вие сте експерт, нутриционист. Имате толкова много неща, които знаете и с които помагате на дамите наистина да имат по-хубаво самочувствие, изглеждайки по-добре. И сега очаквам да ни споделите всички тайни. Ами, да, наистина темата е всеобхватна. И всъщност вярвам, че е много интересно да повдигнем митовете въобще за целулита, за отслабването, защото според мен има няколко типа хора. При някои всичко се случва супер лесно, без да полагат кой знае колко усилия. И само ако имат правилно хранене и са сравнително активни с движение, могат да бъдат в много добра форма. Но има и друг тип клиенти, има и друг тип хора, които нямаме тази генетика, които само при мисълта за нещо сладко се подуваш. За, примерно, мой рекорд личен е за един уикенд в уикенд на All Inclusive, горе-долу са около 4 кг. Седмица в Турция, се върнах плюс 8. Така че всъщност, и то не е, аз нямам никога с пълния си потенциал, както се шегуваме в моето семейство, аз съм като кунг-фу панда, но просто ние сме много лакоми и нямам засищане. Докато някой може да каже с едно парче шоколад или нещо такова, става ми сладко. Не, на мен не ми става сладко, не ми става лошо и вярвам, че има много дами, които са по същия начин пробвали, са мъчили с различни диети. И точно там вярвам, че може да бъдем максимално полезни, защото, за съжаление, целулита след и затластяването след злокачествените заболявания се оказва, че едно от най-така възвръщащите се патологии. И това въобще не е шега работа, защото често пъти казваме, ами да, то кожата, нали, портокалова кожа, просто един дефект, какво толкова. Но всъщност това показва за едни промени, които се случват в нашето тяло, в нашия организъм, които всъщност показват, че не всичко се случва по оптималния начин. А има ли различни видове целулит, според които може да се ориентираме, примерно, или да ни подадат някакъв сигнал, на който да обърнем внимание? Да, разбира се. Много е трудно да кажем колко, защото степени са описани над 30 и няколко различни вида и степени. Вау. Основно ги разграничаваме в практиката от това дали преобладава едематозен, дали има повече задръжка на течности, който е нещо, с което най-често започват оплакванията на младите дами при пубертета и при първите хормонални промени. След това, с напредване на времето, когато имаме увеличена телесна маса и компонент от мазнини, вече имаме адипозен, където не е само задръжката на водата, но имаме и процент от телесното тегло, които всъщност също дават този релеф. И за съжаление, с годините, това, което виждаме и при много дами, които са слаби, това се вижда и при често може да и при спортисти, фиброзният целулит, където има промяна на съединителната тъкан, на еластичността вече, на фибрите, които поддържат съединителната тъкан и масните депа. И реално не всички, които имат наднормени килограми или имат по-голямо количество мазнинки по тялото, имат целулит. И обратното, не всички, които са слаби и така нататък, могат да разчитат на перфектно гладка кожа. Да, точно. И всъщност това е най-голямото предизвикателство, защото много от нашите клиентки и дамите, те са слаби и те не искат да свалят килограми, в същото време целулита ги мъчи. Защото често сме чували как след 40 трябва да избираш дали лицето или тялото ти, защото какво се случва? Ако просто направим една диета и спортуваме, 70%, 75% от населението на Европа, специално дамите, имаме типичната морфология с по-широк ханш, генетично качваме повече килограми в зоната на бедрата, дупето, долната част на корема, което е най-естествено заради детеродната ни функция. Само че, когато тръгнеш да отслабваш, започва отгоре надолу. Лицето, гърдите, горната част на тялото. И всъщност какво се оказва? Че човек само с диета и спорт, да, ти можеш да отслабнеш цялостно, но не можеш да отслабнеш зонално. И това е реално, което много хора, нали, се чудят. Ама как така? Защото когато искат да си правят антицелулитни или отслабващи процедури, ние казваме, трябва да се храните рационално, трябва да имате движение, без спорт няма как да стане. И така, за тамаса, ако съм на диета
и ще почна да спортувам, защо да плащам за процедури. Всъщност, ние се включваме там, където човек вече е направил всичко, което зависи от него и има нужда от малко повече помощ. Голямо, то не е всъщност, то въобще не е тайна, но много малко хора се замислят, всички процедури, които се водят, body shaping процедури, те не са за отслабване. Те се препоръчват за хора, които са с body mass index под 30. И всъщност, ако човек има наднормени килограми, тези процедури не са неговото решение. Те могат да допринесат, но всъщност, ако ние сами не се погрижим и нямаме начин на хранене, който да работи за нас, не намерим спорта, който ни харесва, защото варианти има различни и се оказва, че трябва да комбинираме с напредване на годините и всички различни видове. Примерно аз въобще не обичам кардио, но се оказва, че това е също изключително важно и колкото и да не ми се иска, трябва и кардио. Знаете ли колко добре ви разбирам, защото аз пък имам проблем точно с обратното. Аз предпочитам интензивните тренировки и ми казаха в един момент, че трябва да се заземя буквално и да започна да правя тези по-лежерни типа пилатес, йога, нали, защото трябва и разтягане, защото мускул иначе само се напомпва, трябва и да се издължава. Да. И да, във всичко трябва да се търси някакъв баланс. И постоянно трябва да променяме. Постоянно трябва да излагаме тялото ни на някакъв тип, на някакъв тип ново предизвикателство, някакъв стрес, който, с който той обаче да може да се справи. Защото всъщност това, което се случва обикновено около 40-42 години, се води, че тялото прави генерална репетиция за менопаузата. И първото нещо, което ни се случва в този момент, всъщност е дамите, които цял живот, да кажем, са имали целулит, имали са мазнинки по бедрата, никога не са имали обаче корем. Почват да трупат в зоната на корема, което зверски много ги дразни, нали, абсолютно разбираемо, но това реално е в следствие на това, че функцията на нашите яйчници намалява, а мазнината, масните депа са нашия трети яйчник. И точно както при пубертета, младите момиченца, преди да им дойде цикъла, всички се закръглят в зоната на коремчето, и когато се нормализират хормоните, това се променя. При нас пък обратното, преди менопаузата и по време на менопаузата, почваме да се закръгляме в тези зони. Първото, което инстинктивно прави един една жена... Един ли пак да приличаме на деца? Може ли така да го изтъкуваме? Да, да, но някакси не ни хареса. Да. И всъщност първото, което една жена прави, е да намали храненето и да увеличи спорта. Само че ние знаем, че само по този начин не много лесно се случват нещата, защото всичките хормони, които ни трябват, те са на базата на холестерол. Ние като цяло жените не ядем достатъчно. Затова сме и с по-ниско кръвно, затова са ни студени крайниците. Средно дамите приемат, нали, които са в нормалното осложнение, не говоря хора за затластяване, 1800 до 2000 калории. А всъщност една активно спортуваща жена, работеща с семейство и с множество отговорности, тя е жертва 100% на хроничния стрес. Не може да не си доспива, не се храни достатъчно. И всъщност ние влизаме в един затворен кръг, който с допълнително тренировки и допълнително лишения, тя почва буквално да качва от въздуха. Толкова много клиентки имаме, които казват, ама аз наистина ям само салата. И спортувам по 3-4-5 пъти в седмицата. Спортувам и всъщност не изглеждам добре, не е това, което искам. Отпусната съм. Мускула, прекрасно знам, че не му трябва освен тренировка, му трябва почивка и храна. А ние и рядко стрес, си я даваме. И този допълнително причиняваме, всъщност кара всичко да складира и да трупа, да, все повече, за да се подготви, да издържи на това, което му причиняваме. Да, всъщност. И ние допълнително вдигаме нивата на кортизол, които така или иначе са ни завишени в нашето ежедневие. И в един момент сами се вкарваме в един ужасен капан. Порочен кръг. Да.